Здравейте, приятели, пак аз съм тук, Илия Гандев. Този път ще снимам от нов канал поради мои лични причини и първият ми клип ще се казва Туй Унуи. Да, ако не сте запознати, в клиповите ми Туй Унуи ще качвам сбор от теми като походка, каква музика слушам и такива работи. Надявам се да ви хареса. Това е опит, който правя и ако ви хареса, ще продължавам да снимам клипове. И така, да кажем, първата наша мини тема ще бъде музика. Ето как си мисля, че слушам музика. Ето как всъщност слушам музика. Мини тема е как аз се подготвям за среща. Така, това са 3 съвета как да бъдем секси. Първия, трябва да се разкопчете малко и да вкарате сексапило. Втория, няма да отидеш като педал като мене на среща, защото трябва да използваш ей тази бела сперма, за да можеш да намалиш косата. И тази бела сперма се нарича вакса, ако някои хора не се запознахте с това. Да се намалиш косата с тази бела сперма да ми вакса. Ей така. Разчилате навсякъде като някакъв педерас. Извинявайте за тия изрази. И след това слагате много малко парфюм, защото момичета мразят много парфюм. Така, това е малко парфюм. Това е минималната доза парфюм за човек. И отивате на среща. Не мога, човек! Благодаря, че гледахте клиповете ми. Това беше всичко от мен за сега. Може да харесате видеото, може да коментирате някои от вашите предизвикателства и въпрос за мен. Също така може да го споделите. Ако го споделите, много ще помогне и ще съм много благодарен, ако го споделите. И това е за сега и до скоро.